Добро утро! И днешният ден в равнините започва с мъгливо време и на места е възможно и да преръмява. Температурите сега навън са в много широки граници. От минус 1 отделни места в котловините и равнините до 13-14 градуса по морския бряг. През днешния ден ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. В планинските райони отново се очаква предимно слънчево време. Максималните температури ще са между 12 и 17 градуса, а в крайните югозападни райони и до около 21. Над планините ще бъде предимно слънчево, ще продължи да духа слаб до умерен вятър, предимно от изток. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 14 градуса, а на 2000 метра около 9. На Пиренейския полуостров и в Западна Европа днес ще бъде предимно облачно. Виждате на много места ще има валежи от дъжд, като се очаква да бъдат и значителни, а температурите временно в тази част от континента ще се повишат. На Балканите и днес ще се задържи по-топло от обичайното. Над по-голямата част от полуострова, както и в Средна Европа, Беларус, Украина и южната половина от Европейска Русия ще бъде предимно слънчево. На места ще има сутрешни мъгли. У нас и през следващите 3 дни в равнинната част от страната ще бъде с ниска облачност или мъгли, от които в отделни райони ще прерами. Повече слънце ще има в петък, както и в планините, а температурите, максималните, най-често ще са между 13 и 18 градуса. Такава е прогнозата. Останете с нас!